Боряна, здравей! Радваме се в твое лице да приветстваме още едно от златните момичета на България на килима на Кот Спорт. Първо, как си? По-лесно ли с красота и чар се бори невидимия враг COVID-19? Здравейте, добре съм. За мен е удоволствие, че съм тук с вас. Определено това беше една наистина много различна и много трудна година за много хора. Трудно е, да, особено когато няма състезания, да се намери мотивация, но смятам, че се справяме. Един въпрос усмивка. Кога научи, че си се конкурирала с вице-президент на Федерацията по художествена гимнастика? Имам предвид, че Невяна Владинова, която беше лидера ни в индивидуалното, вече зае ръководна позиция в централата. Изненада ли беше за теб? Да, определено за мен беше до някаква степен изненада, защото не очаквахме така да се случи с Неви по този начин, да прекрати кариерата си с контузия. От друга страна, ужасно много се радвам за нея, защото тя наистина заслужава страшно много. Тя е един уникален човек и много се гордея с нея. Тази връзка, в какви отношения си с Илияна Раева? Имала ли си някога проблеми с ръководството или пък критичен момент, в който си потърсила нейната помощ? Критични моменти, да, разбира се, тя винаги е на среща, не само за нас и за нашите треньори, за всички. Тя ни е като майка Орлица, ако така може да се каже. Винаги гледа да ни помага по всякакъв начин, да ни подкрепи, особено в трудните моменти. Тя е до нас на 100%, така че да, определена в критичен момент. Не смятам, че съм имала някакви проблеми, аз като цяло не съм конфликтен човек. Апропо, виждаш ли се след време управленец в спорта и въобще би ли останала в художествената гимнастика? Например, Християна Тодорова ми каза, че не е пожелала да е треньор, защото не се вижда как ще продължи да работи по 8 часа на ден пак в залата. Имам известни представи как ще се развие моето бъдеще, но за сега не искам да ги споделям. Още е твърде рано. Да, още е твърде рано. На този етап искам да се развия още като гимнастичка и смятам, че имам още какво да покажа и да дам на този спорт от тази страна. Много хора се надяват на това. Ние сме с теб. Каква е днес конкуренцията в индивидуалното, в художествената гимнастика и наистина ли рускините са непобедими? Рускините определено не са непобедими, просто трябва много работа, много здрави нерви, наистина търпение. Конкуренцията е огромна. Вече ужасно много държави са на световно ниво, те са страшно напреднали през последните години. В индивидуалното, в световен мащаб се представят по две гимнастички. Така че от всяка държава наистина има ужасно много конкуренция. Най-силните козове на Русия в битката с вас? Те просто са безапелационни, докато играят, докато ние допускаме така за зрителите незабележими леко грешки. Са хората, които не са специалисти, които трябва да отработим просто с повече работа. Мислиш ли за Олимпиадата в Токио до година? Отложих я, но за теб може и да е намигване на съдбата това. Чувстваш ли се, че идва момента на твоето състезание? Аз наистина смятам, че това е намигване от съдбата, както казвате. Мисля, че се получи добре, че Олимпиадата беше отложена, защото тази година наистина нямаше състезания, нямаше как да се подготвят всички спортисти нормално. И смятам, че по този начин ще имаме още повече време да се подготвим, ще сме още по-мотивирани и наистина ще има уникални резултати накрая. Как започна с любимия си спорт? Разкажи ни твоята история. Започнах съвсем случайно, между другото. Бях много активно дете и майка ми беше решила, че трябва да тренирам някакъв спорт, независимо какъв ще, просто да си изразходвам енергията. Тогава съвсем случайно срещна личната ми треньорка Мариана Памукова, тук на базата на Раковски, и я попита дали знае къде може да си запише детето да тренира някакъв спорт, и така започна. Гимнастиката сте много емоционални. Имала ли си драми, моменти, когато си била на кръстопът, дали да продължиш или да поемеш друга посока? Да, наистина имала съм такива доста тежки моменти и тук е мястото да благодаря на личния си треньор, на моето семейство. Те така успяха да ме вразумят, макар че не беше лесно. И
да ми покажат пътя напред, да не, че не трябва да се отказвам и че трябва да продължа да се боря за мечтите си, защото това е най-лесното в крайна сметка, да се откажеш и да продължиш с нещо друго да се занимаваш. По-трудното е да продължиш и да успееш. Колко време си с личния си треньор? Едно цяло ли сте вече? 14 години вече работим заедно. Да, определено. Тя ме познава много добре, по-добре, отколкото аз самата се познавам. Кои от звездите на родната художествена гимнастика най-много са те вдъхновявали през годините? Мария Петрова, Теодора Александрова и Иляна Раева. Това са много силни жени, които продължават да ме вдъхновяват и с успехите си вече след като са приключили състезателната си кариера. Срещаш ли звездите днес, когато ти представляваш България? Какво най-често обсъждате за твоите изяви и любимия ми спорт? Да, срещам ги. Винаги след мое представяне ги питам какво мога да подобря. Защото смятам, че дори да съм се представила добре, винаги има какво да се подобри, така че да напредна и да имам още по-добри резултати. Има ли истинско приятелство във вашия свят? Отразяват ли се на състезателките шумните скандали в родната художествена гимнастика, които десетилетия наред вървят заедно с успехите? Да, определено има истинско приятелство, наистина. А по отношение на тези скандали, като цяло, аз лично съм се абстрахирала. Както казах, аз не съм конфликтен човек. Мен тези неща не ме интересуват. Аз съм тук да си върша работата, да тренирам, да имам успехи. За мен това е най-важното. Абсолютно правилна позиция. С кого си най-близка в твоя спорт? Най-близка съм с една от момичетата от сегашния ансамбъл, Мадлен Радоканова. Остава ли ви време да се радвате на обикновените тинейджърски неща от живота? Да, остава ни време. Определено имаме и личен живот, освен на всичко, което виждат нашите фенове и всички хора, които ни се радват и ни гледат. Имаме личен живот, имаме време за семейството си, приятелите. А как си с социалните мрежи? Аз там лично съм малко по-неактивна, защото обичам личния ми живот да си е личен. Имаш ли любим уред? Да, определено. В момента любимия ми уред са бухалките. А любимо състезание, любим град? Любим град, освен София, защото аз наистина ужасно много... Аз съм родена в София, ужасно много си харесвам града, наистина. Любим град в чужбина е Париж, определено. Защо? Не мога да ви кажа защо точно, но първия ми спомен, още не съм била първи клас, е, че си мечтая да живея в Париж един ден и че си мечтая просто всеки ден да ходя до Ефимовата кула. Най-трудното в елитния спорт днес, в гимнастиката, живеете в залата от малки, в националния отбор се грижат за всичко. Не се ли притесняваш, че можеш да влезеш неподготвена след време в реалния живот? Не, определено не, тъй като, както казах, аз съм родена в София, винаги съм живяла с семейството си и никога не ми се е налагало, с изключение на лагерите, да живея в залата или в близост до нея, така че смятам, че съм достатъчно подготвена. Направи ли максималното образованието да не пострада за сметка на елитния спорт, хуманитарните или точните науки са ти на сърце? Определено точните науки и в частност физиката. Тя ми е един от най-интересните предмети. Постарах се наистина през годините, докато ходех на училище. Винаги, тъй като всички знаят, че ние тренираме по ужасно много часове в залата. Ходила съм на консултации, ако се налага в някои часове, извън работно съм ходила с учителите, но наистина направих всичко възможно, едното да не е за сметка на другото. Надявам се да съм успяла. Хубаво е, че намираш време за всичко. Благодаря ти още и сега за това интервю, защото чувам музиката тук на ансамбъла, че успя да разместиш програмата. Малко нетрадиционно за зрителите, но ти благодарим, че направи всичко възможно да се осъществи това интервю. Имаш ли ритуали? Фаталистка ли си? Не, не съм. Имам няколко ритуала преди състезание, които по-скоро те вече са станали част от моята подготовка за самото състезание и не ги възприемам като някакъв ритуал. А имаш ли проблеми с кондиционната подготовка? Защо питам те? Защото много от момичета са споделяли с
Цвети Кирилова, когато са тренирали кондиционната тренерка, че са имали и там много проблеми, но са ги преодолявали волеви, но малко да. И са скандали. Не, не смятам, че имам. Това е една много важна част от нашата подготовка и винаги, когато започнем да навлизаме във форма, започваме точно с този тип подготовка. Това е просто нормално за всеки спортист. Сънуваш ли съчетанията след тези хиляди изигравания? Случва ли се? Да, случвало ми се. Последния път, когато ми се случи, беше миналата година на световното първенство в Баку. Преди един от състезателните дни, в който трябваше да играя топка, затварях си очите и си виждах съчетанието на топка и не можех да заспия. Цяла нощ се сънувах съчетанието на топка. А имаше ли късмет после в състезанието? Да, изиграх си го много добре. Наистина, определено ми беше на късмет. На какво се опираш най-вече в тежките ситуации? На какво слагаш? На личния си треньор, на моето семейство в тежките ситуации. Те са първите хора, които разбират за това и които ми помагат да се изправя и да продължа. Как се забавляваш? Как се почиваш? Или може би този въпрос сега не е актуален за теб? Не знам. Точно в момента наистина тренираме ужасно много, защото, както казах, след това европейско виждаме какво може да се подобри за Олимпиадата и наистина имам доста малко свободно време. Общо взето се прибирам вкъщи, къпя се и си лягам да спя, ставам, идвам в залата и по цял ден съм тук. Но когато имам свободно време, гледам наистина да го прекарам с моите приятели, защото нямам много време иначе. От какви притеснения в кариерата си се освободила през годините и от кои искаш да се освободиш? Смятам, че в годините съм преминала през много тежки моменти и съм имала много притеснения и страхове преди дадени състезания, които не са включвали самото представяне на състезанието. Смятам, че за момента съм успяла да постигна така един вътрешен мир в себе си и мисля, че единственото, което за момента ми остава е наистина малко повече работа, малко повече увереност върху сегашните ми съчетания, за да мога до година да се представя много добре. Почти всички гимнастички казват, че са плакали след състезания заради съдийски ощетявания. Те подминавало ли ти това зло? Не ми се случвало да плача точно заради това. Случвало ми се да плача заради моя грешка. Защото аз съм перфекционист и много трудно си прощавам грешките, което го отчитам като минус. Трябва малко по-лесно да си прощавам. Но заради съдийски ощетявания не, защото това е нещо, което не зависи от мен. Реално аз моята работа, ако си я свърша, всичко ще е наред. А връщаш ли се в мислите си към твоите грешки или гледаш само напред? Връщам се до толкова, доколкото мога да си взема някаква поука и да продължа напред. Опитвам се да не живея в миналото. Има истории, които се разказват в художествената гимнастика, как се играе до безгрешка, но изпадаш в омагьосен кръг и така до безкрай съчетания. О, постоянно. Това е почти всеки дневно. Просто има един момент, в който когато прекалено много се измориш, забиваш буквално. Този период. Бъгваш се. Да, точно така е. Това се случва на всички хора. Със сигурност, ако 8 часа седиш пред компютъра в един момент, просто и ти няма да знаеш какво правиш. Просто трябва да го преодолееш този момент, защото така единствено израстваш ти самия. Как мислиш, съществува ли в живота малко и голямо щастие? Да, съществува определено. Мечтаеш ли на едро, както се казва, или просто си искаш да се чувстваш, както ти каза, в душевен мир? Смятам, че аз ако се чувствам в душевен мир, мога да постигна абсолютно всичко, но определено имам много големи и много амбициозни цели за в бъдеще. Кои са най-важните състезания до година за теб? До година имаме три много важни състезания. Първото е Европейското първенство във Варна. За първи път България ще бъде домакин на Европейско първенство и наистина много се вълнуваме. След това имаме Олимпийски игри в Токио. Живот и здраве, всичко да е наред, да имам ваксина, да се проведат. И накрая годината ще завърши с Световно първенство отново в Япония. Коментирали ли сте с твоята треньорка за върховата форма? Защото явно след като състезанието в България трябва да сте във върхова форма там, а после и дай Боже на Олимпиадата. Да, това сме го коментирали. Треньорите ни много добре знаят
как трябва да ни подготвят, кога, колко да ни натоварят, за да може на най-важното състезание да сме наистина във върхова форма. Какво искаш да видиш свързано с теб през 2021, ако сега затвориш очи? Искам да видя много медали, златни медали. Искам да видя много усмивки по лицата на хората, които всеки ден работят с мен. И аз самата да почувствам едно вътрешно удовлетворение от добре свършената работа. Има ли нещо, което искаш да ни кажеш в Код Спорт? Нещо, което пропуснахме да те питаме? Не, но искам да пожелая на вас и на вашите зрители да сте много здрави през следващата година, много щастливи, много обичани и да се подкрепяте много във всички трудни моменти, които Боряна, ще имате. И ние много ти благодарим за този разговор. Пак повтарям, че размести програмата, че го направихме тук в залата, докато ансамбълът тренира тези безкрайни повторения на съчетанията. И от Код Спорт ти пожелаваме сбъдване на всички мечти и много късмет. Благодаря ви и аз.